Господин Белчев, днеска ЦСКА започва лятна подготовка. Каква е програмата до заминаването за Австрия в събота? Да, наистина така. Днеска в 17 часа имаме сбор. След това ще направим първа тренировка. До края на седмицата ще тренираме в София на Панчарево и в събота заминаваме за Австрия. На тема селекция, има ли вече някаква яснота и на какви позиции точно трябва да се подсили отбора? Ами в тази насока се работи, имайте още малко търпение. До края на седмицата надявам се, че ще бъдат оповестени първите нови футболисти. А за постове мисля, че още не е коректно да коментираме. Нека да се случат нещата и тогава ще разберете. Ясно. Кои състезатели извън националите получиха по-дълга почивка и респективно кога ще се оформи самата група за Австрия? До края на седмица трябва да съберем целият отбор. Както знаете, националните състезатели ги свършиха в петък. Пусна ги до петък почиват. Също Стойчо Атанасов, който е младежки национален, с нас няма да се също и Тонислав Йорданов и Ангел Лясов, които са с юношески национален отбор, които имат европейско първенство. Така че до петък трябва да са всички, които съм освободил и поради лични ангажименти, двама-трима чужденци съм им дал ден-два почивка. Трябва да сме всички на лице и да сме готови за лагер. Така, днешната тренировка ще бъде закрита за привърженици и медия. Кога феновете ще могат да видят отбора на живо? Нека имат малко търпение. За сега няма нищо много, с което да виждат. Надявам се четвъртък, петък, може би да има открита тренировка. За след лагера в Австрия има ли вече някаква яснота или тепърва ще се преценява как да протече подготовката по-нататък? Тепърва ще преценим как ще продължава подготовката. Имам преди това, че още не знаем дали ще участваме в Лига Европа или не. Съобразяваме се с това и затова ни избързваме да правим и предварителни планове, защото знаете, те са ангажирани с да може да запазваме места, да плащаме предварително. И така, няма да избързаме, нека да изчакаме решението последното, дали ще участваме или не. И спрямо това ще направим програмата за след лагера в Австрия, който е. Ясно, благодаря.